Здравейте отново, вече 9:15. В следващите минути ще видим, ще отидем на една юбилейна изложба на художника Никифор Костадинов. Росица Пламенова беше при него. Да видим. Никифор Костадинов е роден в село Загражден на 9 май в 9 часа сутринта на нивата. Израства в бедно семейство с 2 братя и 4 сестри. Заминава в Габрово на 17 години, където започва да се занимава сериозно с рисуване. Докато е войник в танковата бригада в Сливен, непрекъснато рисува. Денът ми е хубав, когато рисувам. Когато не рисувам, не ми е интересно. И ако някой ме попита, както ми звънят моите приятели, какво правиш, рисувам. Аз винаги рисувам. Художникът се установява в Пловдив, където се запознава с майстора Златио Бояджиев и става негов ученик. Ние всички се учихме от този, бих казал, български голям творец, който рисуваше бита селски по най-добрия начин. Като млад художник очудвах се как е възможно един болен, парализиран човек да рисува повече, отколкото един млад, силен и така нататък художник. Никифор Костадинов разкрива, че рисува на шега. Всичките образи от картините му изникват в момента, в който започне да рисува. Образ след образ, герой след герой, освен като се насоча, с моите исторически композиции, които рисувам. Обичам българската история. Това е моята сила. Българската история, бит, култура и природа продължава да са основно вдъхновение на дългогодишния му труд. Обичам в моите композиции да вкарвам много интересни елементи от българската архитектура. Аз нямам нещо любимо, всичко ми е любимо, когато го рисувам. Платната на художника са прозорец към образите на великите владетели от далечното минало, революционери и будители. Той определя себе си като родолюбец. Аз не мога да нарисувам българската история, Ботев, Левски, Раковски, всички без изключение. Тези титани български, които толкова много са оставили и дали за българската нация. Стенописът е това моята слабост. Помня преди много години в Пловдив, когато започнах училище, там е първият стенопис, който един етаж е 22 метра и други е 22 метра. Красотата на българската жена и романтиката на българското село приковават вниманието на всеки, който види творбите му. Аз съм професионален селянин. Това е нашата нива. Мама започва да пее. Другата нива взима, сякаш поема песента на майка ми така, всичко пее. И пилета да пее. Прекрасно беше. Страшно. Заради моите картини са предимно на тази тема. Българската жена за мен е най-топлата, най-добрата домакиня, най-истинската майка. Българката е просто българка. Художникът и до днес не оставя четката и платното. Спи по-малко, за да рисува повече часове. Няма по-хубаво от мъдростта на един млад човек да даде всичко от себе си. Аз не можах да дам всичко от себе си. Много по-късно станаха нещата при мен. Когато аз трябваше да правя онова, което прави младостта, когато си с силата, с всичките онези мисли, за да мога да направиш всичко това, което прави всеки млад човек, аз бях на друго място. И по-късно станах така. Павел Григоров е първи приятел на художника. Той познава творбите му още от белия лист. Уважаеми господа от културните институции, уважаеми господин министър-председател, уважаеми господин президент, уважаема госпожо Бокова, моля ви, посетете тази изложба, която ще бъде до края на месец февруари и ще видите най-великолепните картини на българския Никифардо, Никифор Костадинов. С невероятния си оптимизъм и вяра в бъдещето, родолюбецът и художник Никифор Костадинов ни напомня колко е важно да сме едини и да се гордеем с това, че сме българи. Само така ценностите като топлина, гостоприемство и уважение един към друг ще се запазят и занапред.